И здравейте, драги зрители! Аз съм Following TV и днес ще ви покажа как да смените икона на папка и как да направите файл, който да угаси компютъра на приятеля ви. Първо, трябва да направите нов пряк път. Името му, не името му, извинявам се, трябва ето така да се направи. Т. Така. Ще има линк ще има как се пише в описанието, ще е написано. Примерно, име. Пишете. Как да е името? Айде ще речем Minecraft. СП. Minecraft Singleplayer. И, за да го заблудим човека, който ще го заблудиме, трябва да смените иконата. Това става с десен бутон на мишката, прототипс, свойства на някои компютри, които са на български, и change icon на тия, които са на английски компютри. Ето, Apple и, нали, да го запазиш. И примерно сега пращаме този файл на този. Сега ще напиша едно нещо. Това е, как да го кажа, лично. Това е малко лично, което ще напиша, така че ето, пиша му Сашо прием. И файлът ни, тъй като вече е готов, don't save тук. И пишем му моля приеми. И чакаме да приеме. И той прие и виждате извън линия. И аз станах извън линия, защото ме мързеше да съм на линия. И това мисля да бъде от мен. От Following TV Studio. Довиждане!